Защо? Ти си най-интересната. Я кажи сега къде сме. Кажи къде сме. На мотосъбор в Кипилово. Добре. Я покажи с какъв мотор сме дошли. С какъв мотор си дошъл ти? Да. Марти, я кажи. Кажи на татик мотора какъв е. Дукати. Мала, застани там до него я. Какво Дукати? Как се казва модела? Дукати какво? Как му ти стага? Я пак. Как му ти стага? Добре. Леко, леко. Това ни е палатката. Ето и е мама. Ще паднеш. Добре, поздравление, браво! Браво наистина! Както се казва, още 5-6 фурни тя, другата година си ти. Там отдолу има сцена. Ще пее група Сигнал. Имаме финал на дамите ли си? Пристигат още мотори. Половина финал на дами, да не види, къде набират. Магдалена и Валентина, заповядайте. Ще се ходи по жарава. Криси, ще минаваш ли? Ще минава. Да потанцуваш малко. Марти, танцуваш на жаравата. Тати, знаеш, че съм минавал при жарава, бос. 2 пъти съм минавал. Какво е чувството? Ами... Вижи го този батко там, на огъня. След малко ще ходи по жаравата по огъня. Да? Ела тук напред, Марти. Сега ще видиш.
скатаха поничките. Марти, какво си направил? Това вкъщи си го и бил. Така ли? Да. Ще го лепиш? А вкъщи да. Кога ще ги лепиш? Ами я вкъщи. Как в къщи, бе? Тук трябва да ги лепиш сега, виж. Твоя приятел, баткото, питай го, той ще ти покаже. Ето взимаш си от тук, че. Да му дадем две хлопки и да скача. Вече е 1 часа и сме в палатката. Ще спим. Много сме изморени. Мартин приключи матча. И така. До утре. Нещо да кажеш? Лека нощ. Най-щастливия ден. Когато контрол ще са далече от мен, последната им песен. Това е второто спане на Марти на палатка. Първото му беше, като беше в Корея ми. Втори ден на събора в село Кипилово. След мъничко ще се събираме тук всички мотори, ето отпред, и ще правим обиколка до Котел, което ще е много яко. Аз затова съм дошъл. Няколко стотин мотора ще се движиме. Ето един млад рокер. Марти, я помахай. Дай газ на машината. Ма не, карай я. Не я бутай. Обиколка до Котел в чест на Георги Сава Раковски. Мотосъбор Кипилово. Много яко. Много яко. За първи път съм на събор. Много е готино да караш в голяма група. Имам много машини, най-различни. Връщам камерата.
Минаваш. Сега ще започва шоу с мотори в центъра на село Тилово. Връщам камерата.
са? Много кара. Изкарал? Готови ли сте? Марти, снимам, чакай. Ей, Кипилово! Късно е, няма обратен път назад. Късно е, всеки живее в собствен свят. Късно е, ашанизмата мечта. Невъзможен порив се оказа любовта. Късно е, думите щом сега включат. Късно е, щом и сърцата ни мълчат. Късно е, сякаш изправи на съд. Кажи нам, виновни сме, с теб съм първи път. Айде вие! Дано да носи щастлива, късно е, споменът само в този час. Може би остен е траен между нас. Късно е, наша несбъдната мечта. Невъзможен порив се оказа любов. Щастлива, утре далече от мен, друга любов по-красива. Знам ще те спре някой ден. Отново, готови, ние сме. Утре далече от мен.
отива. Знам, ще не спре някой ден. С Богом. Смятам да беше можеби денят, в който се докоснах до теб и снях пръстите си с молба към птици и светци. Гунахме пожар, всяка свята и не виждах света, а само те ще ме танц. Как те понасям на ръце, няма го денят безумен, няма го и там сало, няма я жената в този стол. Няма го морето пясно, няма го брега горещ и няма нищо, просто нищо. Айде! Ай! И Айде пак ще вие сега! Хей! Сприсе! Аз моля, сприсе! Яко! Аз моля, сприсе! Това е моята тъга! Елотията, той те чака, аз знам и те гледа пък възливи очи. С какво те плени, с какво те мери, с какво те върна в старите дни. Аз не мога да спра твоята грешка в неща, щом ми чуваш ти отново гласа. Който ти е шептял, не е дъвка съдя, който ти е дарил любовта. Спри се, не отивай! Сме толкова години. Може би случайно ти не срещна
нещо в сърцето затърпяло. Да те жадувам аз на те. Не съм виновен. Хайде! Да те жадувам аз. И аз сега нагоре да съм. Защото ти все още не помилваш. Главата ми ще падне на гърдите ти. Ще се стопя. Какво? Ще се стопя. Защото аз не съм готов да те загубя. Като ключе от пощенска година. Не съм готов. Айде готови!